Нека го понече. Аз съм първи кафе. Това е промяна на Маргаритова. Там е Невена Граматикова. А там горе трябва да е Владо Кривото. Значи ние с Владо сме приятели от някакъв много много време. И Владо веднъж ми се обажда и кажа много яко, ходихме с Ани в Родопите. И там едни страхотни хора леви живеят и такова има и програма, може да се кандидатства нещо 3D виртуално реално да се прави. Обаче ви кажа, много малко ги познавам пък тези хора. Що за хора са левиите, а пък с Руми сме в Кумши, аз съм на 13-ти, а тя е на 3-ти етаж. Аз знам, че от 15 години се занимавам специално с тази общност. И някак си. Нещата съвсем естествено отидаха на там да правим нещо. Руми покани и Невена, която е специалист. Тя е част от общността, освен това е османист. И спретнахме нещо. Цяло време то беше борба с... Ние сме стари, такива полуаналогови хора. Се борихме с 3D-то и с 360-то и с виртуалните разходки и с всичките тези работи. И някакъв резултат от тая борба се постигна. Резултатът е... Нали, това е частично. Ние продължаваме да се мъчим и да се борим. Той се подобрява. Апгрейдвате. Нови апгрейди ще има докато стане. Така че гледаме една междинна фаза в момента. И първо ще пуснем нещо като трейлърче, което е горе-долу, какво сме направили и за кой ден. Не знам, може би сега не веднага да обясня нещо за левиите. Как ще ви е по-интересно? Първо да научи нещо за тая общност и първо да видите ние какво сме направили. Първо да научим нещо за това. Невена Граматикова мога да я поканя. Нали хората искат да го видят и след това? Ами, хората искат по-скоро да им се кажат тези думи. А пък след това ще отговаряме на въпроси. Да, скоро. Каза да научи нищо. Ами аз не знам България, някой от вас дали е имал досег с тази общност. Но тя живее тук от поне 500 години и може би и повече в Лудогорието, източните Родопи, Тасковско, в Сливенско има села. И по етнически произход това е турска общност. Това са алевите, алевийско-бекташистката общност е може би по-коректният термин, който да използваме. Са тюркменски общности, които се преселват от Анадолу на Балканите, като два са пътищата на тяхното преселение. По западен път и по източен, смисъл такъв, че едните идват чрез, т.е. са преселени чрез депортации директно от среден и източен Анадолу, в резултат на политически сблъсъци, които се случват в Анадола, а пък другата част идва тук по западния път дервиши, нали, от различни мистични течения, пак общности, които са преселени от османските султани и те така изповядват една интересна амалгама, религиозна, от религиозни възгледи, като искам да отбележа, че са мюсюлмани, тук спор няма. Но първостепенно нещо в техния религиозен култ, това е вярата в Али, нали, Мухамед е пророка, Али е неговият зет, но сунитите възприемат Мухамед като пророк и следващите четирима халифи, съответно Абу Бекър, Осман и Умер, и четвъртият е Али, докато алевиите отричат първите трима халифи и смятат, че след Мухамед властта е трябвало да премине към Али и неговото потомство. И вече на тази база се развива тяхната религиозна доктрина и в същото време тя е мистична доктрина. Нали? В техния религиозен култ виждаме едни от най-ярките измерения на ислямския мистицизъм,
или суфизъм, ако сте така малко по-наясно. Той суфизма има и други разклонения, но една от формите изповядват алевиите. И в същото време те се придържат към своите стари тюркски традиции, за разлика от сунитския ислям, който налага, нали, повече арабската форма на начин на живот, докато при алевиите мъжа и жената са абсолютно равнопоставени. Култът е съвместен с мъже и жени. Използва се, и на което ние сме акцентирали, идеята беше такава, музика в този религиозен култ, нали, съответно и с музикални инструменти. И кулминация на този религиозен култ, това е религиозно-обредният танц семах, който също не знам тук има ли няма ли, да. Но е заснет и някога, в един следващ момент ще го има. Та в общи линии това е, което бихме могли да кажем за самата общност. На мен ми иска съвсем, извинявай, ако си свършила, да. Съвсем накратко пък да кажа за моя първи опит. Той беше преди повече от 20 години. Аз бях студентка в консерваторията, специалност музикология, етномузикология, т.е. интересуваща се от традиционна музика. И попаднах като част от екипа етнолози, заедно с Стефан Балащев. Това беше времето, когато Преперикон започваше да бъде разработван като археологически обект и ние бяхме част от етнологския екип, който трябваше да проучи населението в селото, точно в подножието на Преперикон. И тогава на български имаше, може би, съвсем малко статии, които бяхме чели, но аз бях абсолютно неподготвена за това, с което, на което попаднах. Беше за мен съвсем изумително една съвсем различна и много жива традиция. Това не бяха спомени от някога практикувана, от някога практикувани ритуали, това беше живо все още. И музиката, която мен винаги ми е била мост на някъде, този път ме преведе много надалече и много назад във времето. И не само това, но самата музика е част от един комплекс. Тя не съществува сама за себе си. Тази ритуална музика е част от молитвите, част от всички други ритуални действия, с които мисля, че лека по лека тук ще видите. И дори за първи път, когато те се отвориха пред нас да ни покажат музика, пак не беше просто изпълнение на музика. И трябваше да има молитва, за да може те да пеят. Трябваше да има и поднасяне на ритуално питие. Съвсем в ограничени количества, но и това е част от ритуала. Просто музиката е част от ритуала и във всяка ситуация трябва да включи някакъв синтезиран образ на ритуала, да се възпроизведе този ритуал. И всъщност това, което аз видях като външен човек, е една жива традиция, в основата на която седят вярвания с много силни и религиозни, и философски, и етически послания. И музиката е част от това. Да. И всъщност и другото, което за мен е много, много интересно, е, че цялото това познание се предава, се разкрива, ако се разкрие изобщо, докъдето се разкрие, на етапи. Не наведнъж, а на етапи. И дори ми се струва, че тази форма, която ние сме избрали, която след малко ще видите, на една виртуална разходка, по някакъв начин съответства на тяхното мислене, на показване, лека по лека, стъпка по стъпка, на част от познанието на цялото. Значи аз последно бих искала да добавя, да зачиш от човешката страна на нещата. Цялото това са едни много радушни, много отворни, много гостоприемни хора. С голямо уважение към другия. Ние ясно, че сме смисъл, ние с Влади и с Руми сме се вярваме християни, които са чужди хора на тяхната общност, но ние бяхме добре приети в техния свят. И чисто човешки общуването с хора от тази общност е много приятно и така благодарно. Да. И освен това, дълго време това е било тайно. Тайни вярвания, тайни практики. И когато всъщност, когато пред нас се разкриха за първи път, те хем се притесняваха, хем купнеха да покажат, че това всъщност е нещо много добро. И искаха да бъдат разбрани.
Това беше преди 20 години, сега са доста по-отворени. И така, това е моя повод. Сега ще видим нещо като трябва. Чакай, идите на ден, да ми кажеш. След това, просто няма какво да кажа. Добре, да ги оставим малко, да видят нещо. Съответно са пана, нали, снимки и различни изображения, свързани с религиозната традиция. Самото тюрбе е 7-стенно, с висок купол. Тук е надгробния камък. Нали, то е възстановявано, не е в първоначалния автентичен вид, какъвто е било, когато е изградено. Това е края на 15-ти, началото на 16-ти. Това е Хазрет Яли, пророкът, сагата Зюльфикия. Която чувате, също е посветена на Али, нали, възхвалява се. Това си жив
храм, в който те си той си е храм. Това е един от най-големите храмове в България, от който беше запазена само гробницата де факто Тюрбето. Но 2006 година там се изгради голям комплекс, възстанови се с подкрепата на различни спонсори. Всъщност последните години от всички храмове, от тези големите храмове, единствено такето Демир Бабан не е възстановено, защото не позволяват да... Там са едни големи спорове, тъй като е под закрилата на ЮНЕСКО, заедно с Свещарската гробница и има големи проблеми. Но текето това и другото, което ще видите, но може би да знам сега, ли, на Елмалу Баба, те са възстановени в последните 15 години. Е, текето на Елмалу Баба не е това в Биоляне? Да. Не. Да, да. Да. Да, бе, той не е възстановено. Той е там измишлеотина вече. Измишлеотина, да. Значи то си е... В смисъл, доизградено е нов комплекс. А, доизградено е измишлеотина, но не е възстановено. Измишлеотина, това може да поспорим. Не, не може да спорим, защото това, което го има сега, не е доказано. То не е автентично, обаче има нещо комплекс. Да, да, не е възстановено. Изградено е. Тя жива религия, тя се развива. Точно така, това е част от това. Но не е възстановено. Възстановена е, т.е. някаква реконструкция направена. Да, има комплекс, който преди това е било, но не е възстановена. На самата гробница отвън. И всъщност трилките насочват към други култови места, в различни села, да, където най-в началото гледаме. А какво значи думата Чурбе? Чурбе значи гробница. Но Тюрбе и Тюрбан нямат химологическа връзка. Нямат нищо общо. Да, просто и двете са такива кръгли и завъртяни. Това е Тюрбето на Хазър Баба. На, не на Хазър, а Хазър, на Хазър. Точно, на Хазър. На Хазър, Хазър Баба, да. Нещо имате ли с теки танци да видим? Да. Двете жени, които са. Съжмат от колко. Не знам, да, има и интервюта с самите изпълнители. Всъщност, освен... Те и мъже и жени влизат едновременно в този храм. Да. Ритуалите са. Ето това е музикалният инструмент сас или още се казва купус, балама. И има различни названия, но сас е общото название. А защо е в употреба? Значи навсякъде го има. Това е нововъведение към религията. Все пак алевиите са в смисъл след... създаването на Турската република са тези, които подкрепят светския характер и са много така за Ататюрк и за тях той е култ образ. Аз мъничко за танците да кажа, че характерното е, че няма почти във всички танци, може да се съвсем, съвсем малко, защото не знам дали в България, няма физически допир между участниците. И играят с двойки или четворки един човек и с различни фигури в пространството и с движение на ръцете, които естествено са наситени с мисъл. Като по време на танца никога не се има някакво шърно път, никога не се обръща с гърби. Да, към танца на такова някакво. И се играят танците с боси крака. Това също е принцип. Всъщност думата танц не е много точна, но все пак нали, има сакрални танци, затова използваме тази дума. Това е религиозен обред, поклонение към Бога, нали? Но това е формата на поклонение. А на какви инструменти свирят? Саса е там. Само на струнни инструменти. Тук в България.
Да, на други места, т.е. панадол, това лазер в Средна Азия, на други инструменти. На модерни свирят ли някъде? Да. Черноморски, в Турция, в... там по поречието на Черноморе има. В България има, но тук няма. Някога дервишите са свирели на кодюм се казва, барабани, но тук нямаме запазени. Някога е имало в текетата, но са... Има един запазен ручи, къде беше там в Заговица? Къде аз не съм... Едно от тюрбетите имаше дерев. Да, някъде с някой ми беше казано. Да, има дерев, но просто стои като уникат. А не, не го използва. Мъжете танцуват ли или само ще го правят? Не, мъже не е сума. Имаме един танц също тук, вечерен с мъжето само. Те са различни видове и толкова. А защо имаме план? Моля? Не, метлата си е закрадена. Метлата да е сакрална. Имаше метлана? Има. Символ на чистотата на сърцето и на помислите, каквато е основната идея да присъстваш тук. Сърцето от някакви излишни съдържания. Всъщност в един танц могат да участват и мъже и жени. Те не са разделени само жени или само мъже. В случая е така. А има ли млади хора? Това е добре. Има в началото на клипа, видяхте Ромо, че почти като рокер. Да, Елда се казва. Рокер е по-младичък от нас, нали? Добре, добре. И всъщност един от най-младите продължители на традицията. И много добър музикант. Съм лук, но много добър. Предвижда се специално да го представим в продължение на отношението на другите мюсюлмански общества. Значи негативно. Не, сега няма да. Това е много сложен въпрос. Сигурно, но цяло има изолация. Значи да, първо тази общност е затворена общност, изолирана общност, но това е до към 50-60 години. Сега нещата в източните родови пак са малко по-консервирани, но вече в Северо-Източна България нещата не стоят по този. Съвсем по този начин. Както и отношенията между сунити и това се променят. Но според класическата мюсюлманска традиция, сунитската, те са обявени за ерези. Но последните години, нали, това върви от Турция и в смисъл последните, там след 80-та година. Това е голям проблем. Сега има и много публикации по въпроса и който иска може да прочете, но след 1980-та година, тъй като до тогава е много ярко разделението между алеви и сунити, а това се отразява много зле на единението на самата нация вътре в държавата, на отношението на тези хора към държавата, защото те не са призната, не бяха, нали, общност в Турция. За България въобще не коментирам, че те нали не са призната, като ние живеехме в атеистично общество, беше забранено изповядването и на другия. А след вече възстановяването демократизацията, ние се борим, но колко ще се преборим и колко ще се борим, не е ясно, да сме призната общност в рамките на мюсюлманското вероизповедание. За сега това не се получава. Нали, водят се мюсюлмани, но това, тази специфика не се отчита. Докато в Турция нещата вече стоят по различен начин, въпреки огромните там позиции на Министерството на вероизповеданията, те и самата общност отправи искане към съда в Хага да бъдат признати. И се върви в тази посока, някога ще се случи.
то вече се случва по малко, но все още няма, нали не е. Какво е някакъв празник? Селищния празник. Не, селищен празник, посветен на светеца. Това може би да се кажат няколко други. Организира се дърг, значи всъщност на гробовете, на трупотрубета се даряват през годината вещи и тези вещи се предлагат на дърг, не само тези вещи, но и месо и други продукти се предлагат на дърг и парите са за благотворителност и за поддържане на самия комплекс и за организиране на следващия празник. Значи всяки четвъртък и неделя там се пават свещи. Да, да, да. За тези свещи трябват пари. И това е един от начините да се съберат парички. Да. Правят се ремонт на покрива, на чешмите и така нататък. И това е всеки човек, който отива там, носи нещо. Доктор Маргаритова, преди години доктор Маргаритова ми мисля, че по неразбиране си купи към 50-100 кг масло, така не ли? Да, по погрешка, да, не знаех митрички. Надаваш, мисли, че надава за 1 кило, то се казва, че надава за около 50 кило. Демонията има и някакво празнуваха ли? Моля? Да, празнуват. Той беше по някакво ден. Да. Той сега е, днеска е втория ден. Днеска е и утре звучи. Всяко тюрбе е различно. Примерно, тук беше Хасе баба, Елмала баба и така нататък. Ще имат храмов празник, както ние имаме Свети Никола, Свети Стефан. И на тези камови празници се събира. Точно така и става този търг. След като приключи търга, вече има едни ритуали, които са затворени и не са за всички. А те вас къде? Ами пускате криво ляво и тогава чувате тази музика, която е религиозна. Това не е изкуство, както ние го разбираме. Човека, който свири на сан, се казва закири, това е длъжност. Не може всеки да бъде закир. Точно така. Една от длъжностите, примерно готвач, който прави курбан. И тук и колегите могат да ви кажат, има колко длъжности бяха, които са свързани с... Няма да го кажа, защото... А те ще прегледат сайта, да. Заповядайте и утре и други ден също ще има много интересни неща. А как се казва името на проекта? Как да го търсим? Не знаете, е друг близко до теб. Ама иначе близко до теб, да? Ако имам възможност, би виртуална разходна страна на сайта на... Да, да. Ако искаме да ви гугълнем, трябва да ви... Не, не е така. Не е лесно. За сега. Светло да го пусна там някакъв пост. Тук част от видеята вървяха бавно, защото те са 360 видеа. В момента ги гледаме обикновено зрение. Така че ние имаме още някакви неща, които са доработват в момента. Това, което представихме според мен с едно техническо дело. Зрение на ограничението. Това, което имаме като материали, директно поставя човек в самата установка. И ние го гледаме в момента за още да един ограничен вариант. Той може да е наистина на вас. Само да кажа, благодаря ви наистина, че дойдохте, че уважихте Джобен фестивал и че бяхте с нас тази вечер, цялото от началото до края, което е за мен много, много мило, защото се трудих страшно много до този ден.
Аз в момента не знам къде се намирам. Надявам се след 3 дни да разбера къде се намирам. Прекрасни неща, страшно различни, страшно взаимно допълващи се същевременно. Утре имаме страхотни концерти, други ден имаме страхотни филми и преживявания сетивни, които Милена, ето и Гави, ще може да се насладите на изкуството му в цялата палитра. И най-важното е, че се запознаваме един с друг и знаеме кой какво твори. И всъщност по някакъв начин най-важното на този на фестивалите изобщо е, че че някакси си намираме някакъв... това е нашето поколение. Ние живеем сега, следващото ще е друго, последващото друго, предишното е било друго. Ние сме това и ние трябва да се запознаваме, ние трябва да знаем какво твориме и заедно да правим нещата, които правим. Ние сме това нещо. Така че благодарим за тази вечер. Утре пак и така. Благодаря.